Намираме се в землището на село Лозарево. Представяме ви сорта Габрио. Сееме го за втора година. Значи при първото засяване на фона на тая сушева година изкарахме приличен добив и решихме да го пробваме за втора година. Тази година резултатите са много по-добри, както се вижда. Поникването беше дружно. Още с обеззразяването на семената ползвахме вибранс дуо. Сидбената норма е 26 кг на декар. Предшественика на полето е рапица. Има предсидбено 10 кг мап. Пролетта беше доста влажна. Няма полегнало. Посева си е много добре. Всичко това, което се вижда, е постигнато с колегите от Синджента, които винаги са на разположение на всякакви въпроси. Пръскано е с зерате на пролет, както се вижда е чисто от към трева. Фунгицидите, първи фунгицид Амистар Прайм. Има втори фунгицид Елато Сера с листен Торкуантис. Като цяло сорта Габрио е много лесен за жътва. Много добре се увършава, комбайна не се натоварва. Всичките усилия, които сме положили ние и колегите от Синджента, са на лице. Добивът, който се очертава от това поле, е над 850 кг. Така като го гледам, даже може да прехвърлим и 900 кг, което за този район си е много приличен добив.